Някакви самодиви ли сте вие? Аз не мога да разбера. Някакъв интересен... Внимавайте, че господин Евтимов е нашия дуаен в стайлинга. Ще ви оценяват и по това как изглеждате. Падна ви се песен, на която не знам какъв танц сте направили. Сигурно е голямо предизвикателство. Плюс това две момичета. Да. Кой ще ми отговори? Да, голямо предизвикателство. Да. Добре. Да, добре. Да, добре. Хубаво. Да помълчим тогава. Света, ти какво мислиш? Да, добре. Не беше много интересно. Наистина ли? Работата беше, да. Евтимов ще те оценява. Внимавай, ако сте готови, уважаеми зрители, това е една изключителна песен, а именно песента Ветрове. Следва танц по тази песен. Тя е по музика на наш колега Георги Красимиров Герасим, който е работил с нас, и по текст на Борислав Мирчев. Тази песен Ветрове. С ветровете ще танцуват Ирина и Цвета. Китара без струни, закъсняла нежност, пленени думи. На кого е нужна нощта без звездите? Въглен вместо огън, плачат на жените. Ветрове гонят ме през нощните клади, а косачи раздират без пощада душата ми млада.